Здравейте, казвам се Ирена Сиракова и съм лектор в дигитална компания BusinessFace. Днес ще ви покажа как да редактирате фона на уебсайта си в платформата на weebly.com. Като начало влизам в платформата. Аз ще го направя през своя Facebook профил. Избирам сайта, върху който ще работя. Както виждате, при мен фона е бял. За да го сменя, трябва да отида на дизайн. Избирам Edit HTML код. Тук фона ще го направя бял, за да виждам по-лесно. След което ще трябва да намеря частта, в която е Body HTML кода. Ето я. Тук в тази част на Background виждам снимката, която е сложена за фон. Body-bg.jpg. Сега ще я сменим с друга снимка, избрана от мен. За да го направя, отивам на Add New Files. Избирам си снимка от своя компютър. В случая аз избирам ето тази снимка. Гледайте размера на снимката да е същия като този, който е на зададената по подразбиране снимка, или по-голям, защото ако е по-малък няма да се случат нещата по най-добрия начин. Така, след като вече съм качила моята снимка, ето я, това е тя. Отивам, намирам файла на ето тази body-bg, която ще заменям. Ето я. Кликвам върху нея, давам Edit и сменям просто името и слагам тук една единичка, да кажем. Давам Save. След което отивам на снимката, която аз съм качила. Кликвам върху нея, давам Edit и задавам името от HTML кода Body. Така, Body-bg. Save. След което натискам бутона Save и изчаквам да се зареди новия фон. Както виждате, ето фона отзад се смени, вече не е бял, а е синия фон от снимката, която аз избрах. Това е за днес. Очаквайте още полезни и интересни трикчета за платформата weebly.com от мен.